В несигурни времена като днешните е важно да имаш верен партньор, за да бъдеш винаги защитен. Избери каско от Армеец. Вече с пътна помощ и други асистенс услуги на пътя в България и чужбина. А сега можеш да заведеш тета по твоето каско директно в обновения сайт на Армеец.бг. Лидер за страхователните услуги повече от 25 години. За страхователно акционерно дружество Армеец е винаги с вас. Обичаш да плащаш онлайн, но не искаш да получаваш SMS-и, да помниш кодове и да въвеждаш пароли. И те разбираме. Все пак, дигиталното трябва да е лесно. С дебитни и кредитни карти MasterCard или Visa от Централна кооперативна банка можеш да одобряваш своите дигитални плащания бързо и сигурно, когато мобилното ти приложение поиска верификация, само с пръстов отпечатък или лицево разпознаване. Научи повече за услугата MasterCard Identity Check и виж как да я активираш на ccbank.bg. Централна кооперативна банка. Важният си ти. Твоят свят е най-ценното, което имаш. Мечтай без ограничения и се забавлявай. А ние ще продължаваме да правим невъзможното вчера, възможно днес. Вдъхновяваме се от теб и от всичко, което правиш. Защото в центъра на нашия свят си ти. Присъедини се към най-бързата мобилна мрежа в България. Само поискай А1. С настъпването на студените месеци започваме още повече да ценим дома и уюта, който той ни носи. Сега е времето да се погрижиш за него и любимите ти хора. С застраховка защитена фамилия, сега с 20% отстъпка до края на февруари. Разбери повече за промоционалните условия на обновения сайт на armeets.bg. Армеец, винаги с вас! Резервирай онлайн полет по твоя мярка с допълнителните услуги на България Air. Избери си място в самолета, заяви повече багаж или поръчай допълнително меню на борда. Възползвай се от опцията за допълнителни услуги, когато резервираш своя полет онлайн. За повече информация посети air.bg и свали мобилното приложение на България Air в Google Play и App Store. Ето я стената, която разкри таланта на Ани. Тази картина пък си я купихме след онази нова година. Паянсът си го купихме, а мидите си ги донесохме миналото лято от Гърция. По-миналото. Твоя дом, твоите истории. Вземи ипотечен кредит дом за теб от Централна кооперативна банка. Сега с още по-добри условия, защото от вкъщи по-хубаво няма. Виж повече на ccbank.bg. Get
get ready for the highly anticipated 20th edition of Senshi, the International Fight Gala, taking place on February 24th, with fighters from 17 countries competing in 13 thrilling fights. This event will be broadcast from the Palace of Culture and Sport in Varna, Bulgaria. Tune in to watch all the action live on Bulgaria On Air TV, Max Sport 1, Arena Sport TV, or Fight TV. Online viewers can watch it on boets.bg, boets.com, kwunion.com, or Kyokushin Karate News. It's an event not to be missed by any combat sports fan. Senshi 20, February 24th at 6 p.m. EET, 11 a.m. EST. Senshi 20, an anniversary to remember. Ladies and gentlemen, European and world karate champion, K1 Japan Grand Prix winner, and the last Uchideshi of Masutatsu Oyama, Shihan Nicholas Petas. Ladies and gentlemen, дами и господа, добре дошли отново. На официалното тегляне аз ще бъда водещият Николас Петас. Имаме от невероятна комбинация от 13 бойци от 17 от много различни страни и съм изключително развълнуван да бъда тук на тази Сенши гала. На първо място сме излъчваме на живо на следните канали. Канали в Дворец на спорта и културата във Варна, Thriller TV. Националната телевизия On Air България, Max Sport 1, Кот Спорт, Арена Спорт за Сърбия, Спорт Екстра за Румъния. Както и за онлайн гледане имаме senshi.com, boets.bg, boets.com, kwunion.com и Kyokushin Karate News. Спонсорите искаме да им благодарим отново, че организираха това международна, тази международна лига и направиха възможна застрахователна компания Армеец, Максспорт, България, МК Груп, дилър на BMW, Rolls-Royce Motorcar Services, Свети Константин и Елена Холдинг. Благодаря ви много, че подкрепите нашето събитие. И по традиция отново искаме да поканим нашите специални гости и да чуем по нещо от тях. На първо място, последния самурай, шампион на цяла Япония, който извърши кумите 100 през 91 година, второ място на 5-то световно първенство, 91 година, трето място на 4-то световно първенство, 87-то участва в 4 световни първенства и винаги завършва на подиума и той е президента на KW Senshi. Това е Шихан Акира Масуда. Ос! Това е 20-то юбилейно издание на това състезание. Искам да пожелая успех на всички бойци и това събитие да даде тласък на по-нататъчното развитие на Сенши. Следващият ни гост е Гори Гланд Слем, 16 пъти шампион, световен шампион Гори, шампион на K1, 3 пъти крал на Панкрас, 2 пъти световен кудо шампион, президент на KW Сенши Европа. Това е Шихан високата кула Семи Шилд. Ос! Шихан Семи Шилд. We can hear you. We can hear you. Чуваме те. Се радвам да съм на това специално издание за 20-то юбилейно първенство. Се радвам много да бъда тук във вашия град. Благодаря много. Our next guest
следващия ни гост. Двукратен гран-при шампион на K1, абсолютен световен шампион 99-та година, попълнил изпълнен 100 мейн комитет през 99-та година, световен шампион 97-та, четирикратен бразилски шампион, три пъти южноамерикански шампион и президент на KWSNC за Южна Америка. И това е Шихан. Шихан Франциско Филио. Здравейте всички, наистина много приятно съм отново тук във Варна. Времето отвън е страхотно, хладно и приятно. Този път не съм довел бразилски бойци, но съм сигурен, че тези момчета, които са с нас, наистина ще направят едно вълнуващо събитие, всички бойци. Искам да им пожелая късмет. Следващия път ще доведем и бразилски бойци, за да стане дори още по-мащабно това събитие. Благодаря много. Следващия ни гост е не друг, а четирикратният шампион на K1, световен шампион на Савате, ISK, Full Contact световен шампион, световен шампион Муай Тай и член на борда на KWSNC. А това е Ернесто господин Идеален Хуст. Много съм щастлив да съм тук отново. Много се радвам да съм част от семейството на Сенши. Това е вече 7-8 години. Сме заедно. Никога не съм бил разочарован. И съм сигурен, че и това събитие утре няма да ни разочарова. Късмет на бойците. Всички приятно изкарване. Благодаря много. Следващия ни гост, той е също гран-при шампион световен на K1 в Лас-Вегас, на второ място завърши в гран-при на K1, на световното K1, два пъти бразилски шампион на Южна Америка, на второ място на първото световно първенство през 1998 година, също и вице-президент на KWSNC Южна Америка и член на борда на KWSNC. И това е Шихан. Шихан Глаубе Фейтоза. Първо искам да поздравя Сенши за това събитие, за това издание. И се надявам, че ще станем свидетели на невероятно състезание. Всеки път Сенши ни показва една страхотна продукция, така че бих искал да пожелая късмет на всички бойци и на тренерите и се надявам да наблюдаваме и силни битки. Следващия ни гост е двукратен световен мак шампион на K1, четирикратен световен шампион по шутбоксинг, също така световен шампион шоу там Симсе Макс, световен шампион по Муай Тай и член на борда на KWSNC. И това е не друг, ами Анди Сауър. Здравейте всички! Сенши 20. Очаквам да видя страхотни битки утре. Всички сме заедно, всички сме в Сенши. Така че, моля ви, да дадете всичко от себе си утре. Да покажете всичко, на което сте способни, тъй като сме Сенши. Следващия ни гост е абсолютен шампион по Кьокушин през 2011 година, попълни 100 мен комитет през 2014 година, абсолютен шампион на Япония през 2010 година, също така шампион на Япония за 2010 година, на Европа 2010, член на борда на KWSNC и това е сенсей Тариел Николишвили. Много се радвам да съм тук отново и искам
На първо място да поздравя с юбилея всички от Сенши, Сенши 20. Свършили сме много работа до сега, през всички тези години. И мисля, че трябва да работим още по-здраво, за да станем още по-добри. Благодаря много. Следващия ни гост е абсолютният световен шампион Кьокушин, 15-та година, четирикратен абсолютен шампион на Америка, четирикратен шампион на Европа, член на борда на KWSNC. И това е сенсей Захари Дамянов. Здравейте всички! Радвам се да съм тук отново, да съм част от това събитие на Сенши. Искам да пожелая всичко най-добро и успех на всеки състезател. Следващия ни гост е завършен на второ място през 9-то световно първенство по Кьокушин 2007 година, европейски шампион, също в общо-японски турнир е победител, член на борда на KWSNC, това е сенсей Ян Сокоп. Здравейте всички! Много се радвам, че можах отново да присъствам на Сенши и мисля, че Сенши е най-доброто събитие от този тип на света. Искам да пожелая късмет на борците и да няма травми. Следващия ни гост е световен шампион по Кьокушин през 2014 година, европейски шампион по Кьокушин през 2006, трето място на открито европейско първенство 2008, трикратен европейски шампион по Тамешвари, член на борда на KWSNC, това е сенсей Петър Мартинов. На първо място искам да благодаря на всички, които са тук отново. И мисля, че това Сенши ще бъде най-доброто до сега. За бойците искам да пожелая всичко най-добро и да нямат, да не получат никакви травми. Много благодаря. Следващия ни гост е шампион на трето място, завършил с шампионата на KW, шесткратен общо-японски шампион в абсолютните тегови дивизии. Шампион на Австралия, Нова Зеландия, фул контакт, председател на стратегическия комитет, председател на образователния комитет и член на борда на KWSNC. Това е сенсей Юсуке Фуджи. Здравейте всички! Поздравления за Сенши 20. За 5 години вече сме организирали 20 събития. Искам да пожелая това събитие да продължи до 100, поне. И вярвам, че то ще се разраства все повече, ще стане все по-значимо и един ден да стане най-важното в света. Успех на всички утре! Още един специален гост, който искам да поканя тук на тегленето на кантара. Това е президента на ISK, на ИСКА Европа. Това е господин Пол Хенеси. Здравейте всички. Радвам се отново да съм във Варна. Много се вълнувам за 20-то издание на Сенши. Искам да поздравя всички екипи и отбори в Сенши. Всичко организирано много професионално. Искам да пожелая късмет на всички състезатели утре и да дадат всичко най-добро от себе си във всяка битка. Благодаря много. Следващия ни гост е международен водещ на ринга, рефер, също така бивш консултант по спортни събития, също BJJ White Belt Stripe, и това е не друг, а Грант Уотерман. Невероятно е да съм отново тук. Не само съм щастлив, но мисля, че за мен е голяма чест да съм тук. Да кажа нещо за бойците. Тук имаме много легенди, които могат да ви кажат какво беше едно време.
никой не си спомня, освен те самите, какво е било. Не забравяйте, че те са легенди, защото такъв ги е направил живота. И те знаят как трябва да се биеш. Утре всички трябва да се бият така, все едно живота ви зависи от това. Само по този начин Сенси ще стигне до върховете и ще се задържа там. И още един гост, който искам да поканя. Той е първия шампион на K1 World Max. Също така на Super Combat средна категория шампион и член на борда на KW Сенши. Това е Алберт Урагана Краус. Радвам се да съм тук отново в лагера на Сенши и съм щастлив, че съм част от екипа на Сенши. И мисля, че Сенши сега е най-бързо развиваща се платформа по бойни изкуства, така че се очаквам да видим много добри битки утре. Участници са страхотни. Късмет на всички бойци. Дайте всичко от себе си. Нека това събитие Сенши да стане още по-голямо с след вашите битки. Благодаря. Много ти благодаря. Моля те да останеш на сцената и да ни помогнеш с официалното претегляне. Преди да продължим, искам да обявя още нещо. Имаме 13 напрегнати битки между 26 елитни бойци от 17 държави от целия свят. И без да се бавим повече, ще представим бойците от синия ъгъл. Първо, в категорията под до 70 кг, KW Full Contact от България, това е Огнян Мирчев. Той е европейски шампион по WAKO за 2022 година. За сеньори, също за кадети, 18-кратен шампион по кикбокс на България. Официалното му тегло е 66 кг. Остани тук. Опонента му от червения ъгъл е Уруш Нешкович от Сърбия. Той е европейски шампион по WAKO, също балкански шампион през 2022 година на Лако и шампион на младежкото издание на WAKO през 2022 година, т.е. на второ място е тогава. Официалното му тегло е 65,9 кг. Господа, моля ви, изправете се един срещу друг. Погледнете напред. Благодаря ви много. Двобой номер 2 до 70 кг. Рулсет KW Full Contact в синия ъгъл Константин Стойков от България. Той е 11-кратен шампион по кикбокс на България. Също печели Pro Fight Night 22 година и 23-та година. Официалното му тегло е 69,5 кг. А опонента му от червения ъгъл е Карлос Гарси от Испания, който е шампион на Испания по K1 през 2017 година. Подгласник, т.е. вице-шампион по Муай Тай за Испания 2016 година и вице-шампион на световното първенство по K1 2015 година. Официалното му тегло е 66,8 кг. Един срещу друг. Господа, благодаря много. Двобой номер 3 до 80 кг. Русият KW Сеншив от синия ъгъл Найл Магриви от Ирландия. Той е европейски шампион по Muay Thai Lion Fight 2021 година, победител от Victory League 2022 година и победител от 2022 година по Deliverance Professional Muay Thai. Официалното му тегло е 67,9 кг, а опонентът му червения ъгъл е Марк Дасрей от Испания.
който е шампион по WBC за Испания от 2017 година и световен шампион ICO от 2018 година. А официалното му тегло е 68 кг. Господа един срещу друг. Погледнете напред. Така, поза за битка. Благодаря ви много. Двубой номер 4 до 75 кг. По правилата Full Contact KWU. От сини ъгъл от България, Танас Божилов. Европейски шампион по сенши до 75 кг. Световен шампион на WAKO Pro K1 2019 година, също така носител на Световната купа 2017 година по WAKO. Официалното му тегло е 73,8 кг. Опонента му от червения ъгъл е от Франция, Джеймс Лумари. Той е шампион 2023 година по WKN Muay Thai, френски вице-шампион 2021 година, AFTMT, про вице-шампион на Франция 2019. Официалното му тегло е 73,2 кг. Един срещу друг, господа. Напред погледнете. Поза за битка. Много благодаря. Двубой номер 5 до 70 кг. По правилата Full Contact KW. Синия ъгъл от Франция. Грегоар Готарди. Той е европейски шампион по ISKA. Европейски шампион по WCTS. Официалното му тегло е 67 кг. Опонента му от червения ъгъл от Испания, Мануел Перейра. Той е световен шампион за 2023 година по WAKO Pro World. Професионален шампион по К1 на Испания, победител в Mix Fight 36, официалното му тегло е 67 кг. Един срещу друг, господа. Напред погледнете. Благодаря много. А за двубой номер 6 до 70 кг по правилата Full Contact KW от синия ъгъл Драгомир Петров, точно от България, от тази страна. Европейски шампион сенши до 70 кг. Европейски шампион по Muay Thai EMC 2019 година, четирикратен шампион на България по кикбокс и официалното му тегло е 69,4 кг. Опонента му от червения ъгъл от Румъния, Мариан Лапошняно. Той е победител в турнирите Колизей 2020, 2021, 2022, 2023 година, шампион на Румъния по кикбокс и победител на DFS през 2023 година. Официалното му тегло е 70 кг. Господа, един срещу друг. Погледнете напред в бойна поза. Благодаря ви много. Двубой номер 7 до 80 кг по правилата на Full Contact KW от Сърбия в синия ъгъл Никола Тодорович.
Той е световен шампион за 2023 година по WAKO, също световен шампион за 2021 година по WAKO Pro Cry 1, шампион Мегдан FC и професионален шампион по кикбокс на Сърбия. 77,9 кг е теглото му, а опонента му червения ъгъл е Едо Нагуши от Косово, който е шампион на Швейцария по SCS, победител в престиж, шампионата Престиж 2, също победител в събитието Charity Fight 2 и останалото му тегло е 77,8 кг. Един срещу друг, господа. Погледнете напред, поза за битка, бойна поза. Много благодаря. И сега, за битка номер 8 до 85 кг по правилата, отворени правила KW от синия ъгъл от България, Живко Стоименов. 8-кратен златен медалист в граплинг. 5-кратен шампион за аматьори в ММА на България. И официалното му тегло е 83 кг. Опонента му червения ъгъл, който идва от Бенин, е Драме Шериф. Той е победител в AKO Show 2023 година, също така победител за аматьори в кикбокса за Сенегал и, и носител на шампионска титла на Бенин в тези боеве. 82,4 кг е теглото му. Един срещу друг, господа. В бойна поза. Много ви благодаря. Двубой номер 9 до 85 кг. Правилата Full Senshi KW от синия ъгъл Сърбия Никола Стошич. Той е световен шампион на WAKO Pro 2018 година, също така победител в по кикбокса, златна кикбокс шампионат на Сърбия 2019 година и шампион на Европа по шотокан карате. Останалото му тегло е 85 кг. Опонента му червения ъгъл е от Камерун. Лойк Ньея. Който е шампион в гладиаторския турнир за Усмина 2023 година, носител на международния пояс на Рамон Декър с 2023 година, също така междуконтинентален шампион на AFSO, официалното му тегло е 85 кг. Господа, един срещу друг. Поза за битка. Много ви благодаря. За двубой номер 10 до 95 кг по правилата Full Contact на KW от синия ъгъл от Ivory Coast, представляван от Оли Ив Ролан, който е шампион на Африка, Muay Thai WBC 21 година, също така шампион, световен шампион по WPKF Pro K1, по тези правила, също така шампион на Африка по Muay Thai за 2019 година. Официалното му тегло е 94,3 кг. И опонента му от Чешката република, Якоб Клауда. Трикратен европейски шампион, двукратен световен вице-шампион. На трето място е в световните игри по кикбокс през 2017 година. Самото му тегло е 94,4 кг. Един срещу друг, господа. Бойна поза.
Много благодаря. За битка 11 до 90 кг по правилата Full Contact KW от синия гол от Сърбия е Милош Цветичанин, който е заема първо място 2019 година на Световната купа по WAKO, също през 2018 година на шампионата и шампион на Сърбия по кикбокс за 2018 година. Официалното му тегло е 94,9 кг. Опонента му от червения гъл е Енрико Пелегрино от Италия, от червения гъл, който е световен шампион по Muay Thai на WMC, също световен шампион по K1 на WAKO Pro. Официалното му тегло е 95 кг. Господа, един срещу друг. Бойна поза. Поза за битка. Поза за битка. Бойна поза. Благодаря много, момчета. За 12-я двубой над 95 кг по правилата Full Contact KW. Синия гъл от Белгия Азрен Гаши, който е вице-шампион гран-при, световното гран-при по кикбокс на през 2019 година и победител в Ultimate Fight Night. Официалното му тегло е 123,3 кг. Опонента му от червения гъл е от Турция Кадир Йылдырым. Сега ще видим и свръхтежките, ще бъде страхотно. Отвън. Той е световен шампион в 20-та година по кикбокс, също така вице-шампион на ислямските игри по кикбокс в 2022 година, 24-кратен шампион на Турция по кикбокс и официалното му тегло е 112,7 кг. Един срещу друг, господа. Бойна поза за битка. Много ви благодаря. И последния двубой за вечерта. Над 95 кг по правилата Full Open на KW от синия гъл от Босна и Херцеговина е Ахмед Кринич, който е европейски шампион по сенши над 95 кг, също така европейски шампион по K1 на второ място 2019-2018, второ място на световното първенство по WAKO и 2018 година на европейското. Официалното му тегло е 124,8 кг. Опонента му червения ъгъл е от Румъния Флорин Иваньое, който е национален вице-шампион по бокс за Румъния, също така вице-шампион на турнира в тежка категория DFS 2023 година. Официалното му тегло е 110,2 кг. Един срещу друг, господа. Бойна поза. Много ви благодаря. А сега, останете на сцената, господа. Отново искам да помоля всички бойци да дойдат на сцената. Всички заедно ще направим една обща крупна снимка. Всички да дойдат тук, нека заедно се снимаме. Всички заедно. Тъй като очакваме битките утре и феновете ни гледат по целия свят. Това е най-голямото и най-вълнуващо събитие, което Сенши някога е организирало. Я да видим, нека бойците да бъдат отпред. Ако сте по-високи, минете отзад.
След общата снимка ще имаме специална пресконференция с някой от бойците, но това ще бъде след малко. Моля ви сега на сцената. Всички погледнете към камерата, моля. Дами и господа, 3, 2, 1, ние сме Сенши. Късмет на всички утре. Ще имаме малка пауза, след което ще имаме пресконференция с някои от бойците. Огнян Мирчев, Уруш Нешкович, Живко Стоименов, Драме Шериф, Ахмед Кръжнич и Флорин Иванлая. Моля ви да останете. In Varna, Bulgaria. Tune in to watch all the action live on Bulgaria On Air TV, Max Sport 1, Arena Sport TV, or Fight TV. Online viewers can watch it on boets.bg, boets.com, kwunion.com, or Kyokushin Karate News. It's an event not to be missed by any combat sports fan. Senshi 20, February 24th at 6 p.m. EET, 11 a.m. EST. Senshi 20, an anniversary to remember. В несигурни времена като днешните е важно да имаш верен партньор, за да бъдеш винаги защитен. Избери каско от Армеец. Вече с пътна помощ и други асистенс услуги на пътя в България и чужбина. А сега можеш да заведеш тета по твоето каско директно в обновения сайт на Армеец.бг. Лидер за страхователните услуги повече от 25 години. Застрахователно акционерно дружество Армеец е винаги с вас. Обичаш да плащаш онлайн, но не искаш да получаваш SMS-и, да помниш кодове и да въвеждаш пароли. И те разбираме. Все пак, дигиталното трябва да е лесно. С дебитни и кредитни карти MasterCard или Visa от Централна кооперативна банка можеш да одобряваш своите дигитални плащания бързо и сигурно, когато мобилното ти приложение поиска верификация, само с пръстов отпечатък или лицево разпознаване. Научи повече за услугата MasterCard Identity Check и виж как да я активираш на ccbank.bg. Централна кооперативна банка. Важният си ти. Твоят свят е най-ценното, което имаш. В България. Само поискай А1.
С настъпването на студените месеци започваме още повече да ценим дома и уюта, който той ни носи. Сега е времето да се погрижиш за него и любимите ти хора. С застраховка защитена фамилия, сега с 20% отстъпка до края на февруари. Разбери повече за промоционалните условия на обновения сайт на arnaets.bg. Arnaets. Винаги с вас! Резервирай онлайн полет по твоя мярка с допълнителните услуги на България Air. Избери си място в самолета, заяви повече багаж или поръчай допълнително меню на борда. Възползвай се от опцията за допълнителни услуги, когато резервираш своя полет онлайн. За повече информация посети air.bg и свали мобилното приложение на България Air в Google Play и App Store. Ето я стената, която разкри таланта на Ани. Тази картина пък си я купихме след онази нова година. Фаянсът си го купихме, а мидите си ги донесохме миналото лято от Гърция. По-миналото. Твоя дом, твоите истории. Вземи ипотечен кредит дом за теб от Централна кооперативна банка. Сега с още по-добри условия, защото от вкъщи по-хубаво няма. Виж повече на ccbank.bg. Благодаря на всички, че останаха или тези, които гледате от къщи. Сега имате възможност конкретно да задавате въпроси на тези шестима бойци тук на сцената. Да задавате въпроси или това, което ви вълнува. Искам да започна официално с Ахмед. Кажи ни, моля те, как се чувстваш в момента? Какво очакваш от утрешния ден? Здравейте всички. Чувствам се наистина много добре. В момента и мисля, че ще бъда готов за да се бия, да направя една хубава битка, добро изпълнение, да бъде приятно за гледане, да бъде интересно за публиката, за всички и мисля, че наистина съм готов за тази битка. Помним те добре от последния път. Когато се държа много джентълменски към опонента си и каза, аз съм джентълмен само до началото на битката. В битката ще бъдеш агресивен. Как се чувстваш в това отношение за утре? Всеки път се чувствам като спортист на ринга. Всички сме бойци. Извън ринга сме приятели. И сме добри момчета, но на ринга то си е работа. Работа. Да, наистина вълнуващо е. Очаквам с нетърпение твоята битка утре. Моля те, ти как се чувстваш утре? За утре. Здравейте всички, казвам се Живко. Повече от вас ме познава, чувствам се добре, страхотно. KWU Open Style изисква специален тренировачен лагер, тъй като е с изменени правила на ММА. Има конкретни неща, които трябваше да направим в този обучителен тренировъчен лагер с моите треньори в спаринг боевете. Се подготвихме и съм се чувствам спокоен, подготвен за битката с Сенши утре за победа. Имаш някакви колебания относно правилата или си воодушевен? Не, нямам колебания. Мисля, че много бойци имат колебания, но това е наистина проблем в боевете на високо ниво. Ако искаш да побеждаваш, да вървиш нагоре, да получиш голямо име, да влезеш в големите организации, да вървиш напред, тогава няма място за колебания. Трябва да извърлиш това колебание от главата си и да покажеш всичко най-добро от себе си. Благодаря ти много. Здравейте, благодаря на Сенши, на всички ангажирани за поканата. Искам да благодаря, че организирате такова страхотно събитие и се радвам много, че участвах в първото събитие, предишното, и наистина се вълнувам, че участвам на 20-то събитие и съм много уверен в себе си, в силите си. Знам, че сръбските бойци са много опитни, много умели и искам да покажа всичко, на което съм способен.
Ние като фенове гледаме спорт, тези категории и боевете наистина са много вълнуващи. Как се чувстваш като кондиция за утре? Един от моите плюсове, така да се каже, е кондицията ми. Срещу мен е наистина много опитен боец, така че ще имам скрити оръжия. Твой опонент Ахмед. Ахмед, да. Как се чувстваш? Здравейте всички, казвам се Флорин Иванаре. Аз съм от Румъния. Искам благодаря на Сенши за тази възможност да се бия в тази голяма промоция. Чувствам се много добре, подготвен съм. Подготвил съм се с моя екип. И мисля, че ще бъде една добра среща, добър двубой. За първи път ли се биеш в Сенши? Да, за първи път съм в Сенши. Много ти благодаря и късмет утре. Моля ти. Здравейте на всички. Английски не говоря много. Мисля, че каза здравейте на всички. Добър ден на всички. Казвам се Шериф Драме. Професионален боец съм. Искам да благодаря на Сенши за поканата, за това, че мога да участвам. Подготвил съм се за битката. И съм доволен, че мога да участвам в това събитие. Ще бъде един хубав спектакъл за публиката, така че ще видим какво ще се получи. Благодаря много. Мисля, че разбрах по-голямата част това, което каза. Ако има някой, който може да преведе, нека да ми помогне. Каза, че е постоянен боец и че се вълнува да се бие тук. В Сенши, ако мога да ви задам въпроса, вълнувате ли се за отворените правила на Сенши, тези нови правила отворени? За боеца, то си е бой, така че един боец в Сенши, той трябва да докаже своите способности, така че аз съм доволен от тези правила. Идва като преводач неговия тренер. Френският ми не е чак толкова добър. Да, това, което той каза, че се радва да има възможност да се бие тук и е готов за голямото шоу. И с удоволствие ще идва за следващите издания на Кенши. Как се чувства за какво отношението му към отворените правила на Сенши? Малко по-различно, отколкото обичайните правила за смесени бойни изкуства ММА. Значи няма голяма разлика от правилата, които знае от Сенши, така че трябва да се зачат правилата и е готов. Готов е да се бие. Готов е за двубоя. Късмет утре. Благодаря. Здравейте всички. Казвам се Уруш и съм от Сърбия. На първо място искам да благодаря на Сенши Гала за тази възможност. Много усърдно съм работил за това. Готов съм за битката. И искам да се докажа на Сенши 20 и това ще направя утре на ринга. Опонентът ти каза, че е в добра кондиция. Ти как се чувстваш? Мисля, че съм готов, подготвен съм и ще дам всичко от себе си. Благодаря. Е така, готови сме за въпроси от аудиторията и от пресата, ако имате въпроси. Моля, кажете от коя медия се и си задайте въпроса. Знаете кой съм, откъде съм? Гран Уотерман. Имам няколко въпроса към Живко. Тъй като ти участвал вече в тези събития. Беше категория 77, а утре се биеш 83, което е малко различна категория. Как се чувстваш? Готов ли си за това? Добре ли се чувстваш в тези категории? Обикновено се бие в категория до 87 кг, но последния път
Свалянето на килограмите беше много трудно за мен. Се почувствах много дехидратиран, особено последните дни. Така че няма значение, че това теглянето кантара един ден преди битката. Ще възстановя теглото за един ден, но няма да се чувствам толкова силен, колкото когато участвам в по-голяма категория. Затова не съм подходя за средните категории. Малко съм над тях, но предпочитам да не сваля много килограми и да запазя силата си, която ми дава по-голямо самочувствие и мога да покажа всичко, на което съм способен. Да, вероятно много бойци, на много бойци им се иска да не свалят килограма. Това не значи, че няма да се бие в категория до 87, ще се бие и там, но когато имам такива оферти, като в СЕШ, искам да благодаря, че ме дава тази категория 83-85 килограма и за мен няма проблем да се бие със всеки. Няма колебание у мен, че опонента ми е от средна категория. И още един въпрос имам. Имаш репутация на малко луд. Сенши обаче поддържа традиции на респект, дисциплина. Изглеждаш много сдържан. Да, такъв съм, да. Да. Да не криеш някъде тая лудост, своята лудост. Не, вижте, събитието е съвсем друг тип култура, това събитие. И за културата на събитието е важно да уважаваш опонента. Уважавам Сенши. И той ми каза, че е готов за война, така че, братко, готов съм за война, надявам се и ти да си готов. И съм готов с 20 удара още в самото начало. Той не говори английски, така че не е разбрал какво му казах, така или иначе. Не е нужно. Мисля, че утре ще разбереш по ръцете му, няма нужда от английски. Което той каза, че е готов за война и се надява и ти да си готов утре за война. Сигурен, че си готов. Готов съм, братко, готов съм. Моля те. Какво ще ме направиш? Кажи на хората, как ще ме биеш утре? Какво ще направиш? С какво оръжие ще ме победиш? Аз ще те победя, ще те надборя. По-добра кондиция съм. Кажи на хората, какво точно, как ще ме победиш? Той казва, че е готов, е по-подготвен от мен. Може би. Утре ще получи една голяма изненада за теб утре. Голяма изненада, няма проблем. Да. Превод моля. Може би ще мога да назнача като преводач, ще намеря работа. Шегувам се, да. Да, смешно, да, няма проблем, да, майтап. Той каза, че е готов и се надява и ти да си готов, тъй като утре ще бъдеш изненадан. Надявам се. Нека да има изненада, тя може да е за тебе. Добре, ще те очаквам. Това беше вълнуващо. Имате ли други въпроси? Не към Живко. За тежката категория. Ти свалил 10 килограма. Кърнич. Ахмед Кърнич. Знам, като качваш килограми, не е такъв проблем, обаче 10 килограма да свалиш. Да, той е малко по-тежък от мен, но мисля, че моята кондиция ще е по-добра. А Кърнич, тези 10 килограма дали ще имат значение за боя? Тази разлика. 10 килограма, мисля, че наистина съм готов. 123, т.е. разликата между нас 123, аз съм добре с силата си, която чувствам като добра кондиция, а утре ще покажем всичко това. Утре ще видим. Надявам се да го видим. Да. Някакви други въпроси? Софианков от boets.bg. Искам да питам Ахмед. Това най-тежката ти, най-голямото ти тегло ли е на ринга? Най-голямото тегло за битка, с което си бил тези килограми. Най-тежките ли са за теб? Fight,
всяка битка е срещу здрави момчета, силни опоненти и мисля, че моето тегло, килограмите ми не са проблем за мен. Това е проблем само за моя опонент, тъй като силата му силата му е различна. Те са 10 кг, дават разлика. Имам въпроси към Уруш. Ти си на 19 години, надявам се да не звучи неуважително. Не си ли твърде млад да си тук? Може би съм. Но имам умения, които искам да покажа утре, ще се докажа. Готов съм за това. Искам да чуя Огнян. Ти имаш ли опит в бой с по-млади момчета? Вече си на 24 години. Не, нямам такъв опит, но това е. Това е играта, това е боя. Трябва да сме готови за среща всеки. Той няма и голям опит, освен това. Не, всички сме подготвени еднакво, общо взето. Но при откриването, как ще започнете вечерта? Вие започвате за 20. Как ще започнете вечерта? Може би не чух добре. Как ще започнете? Тъй като вашата битка, вашата среща е първата. Да, аз да, наистина, това е голямо напрежение, че сме първата битка, но аз съм свикнал. Всичко ще мине както трябва. И същия въпрос към Руш. Знам, че нашата битка е първата. Искам за това тази гала да започне наистина с една страхотна битка. Добре. Мисля, че ако няма други въпроси, тогава да заключим официалната част. За днес искам да пожелая успех и късмет на всички, да имаме наистина вълнуващи битки и се надяваме да се насладим на всички боеве без травми. Благодаря на всички участници и очакваме утрешните битки с нетърпение отново KW International Professional League. Искам да благодаря за организирането на тази невероятна Сенши гала и на нашите партньори от застрахователна компания Армец, Марк Спорт България, МК Груп, БМВ Дилър, Rolls-Royce Motorcar Service и Свети Свети Константин и Елена Холдинг. Нашите медийни партньори Boets.bg, Boets.com, България On Air, Arena Sport, Sport Extra, Thriller TV, GoBG, TopSport.bg, KUnion.com, Kyokushin Karate News, Fighto.news и Novinata.bg. Дами и господа, Сенши 20 ще се излъчва на живо утре на 24 февруари във Варна, България, от конгресна зала на Двореца на спорта и културата с начало 18 часа местно време. Може да гледате Сенши галата вечер, гала вечер на живо и безплатно по Thriller TV, приложението България Онер, Max Sports 1, Коспорт, Arena Sport, Sport Extra. Благодаря ви отново и ще ви видя всички утре. Ready for the highly anticipated 20th edition of Senshi, the international fight gala taking place on February 24th, with fighters from 17 countries competing in 13 thrilling fights. This event will be broadcast from the Palace of Culture and Sport in Varna, Bulgaria. Tune in to watch all the action live on Bulgaria On Air TV, Max Sport 1, Arena Sport TV or Fight TV. Online viewers can watch it on boets.bg, boets.com, kwunion.com or Kyokushin Karate News. It's an event not to be missed by any combat sports fan. Senshi 20, February 24th at 6 p.m. EET, 11 a.m. EST. Senshi 20, an anniversary to remember.